Здравейте! С това видео ще се запознаем как да си направим регистрация в Kahoot, какво представлява той и как да го използваме в класната стая, както как да си направим сами quiz или да ползваме вече готов такъв. Първото нещо, което трябва да направим е да влезем в страницата на Kahoot, която е kahoot.com. и да се регистрираме. Ако вече имате регистрация, натискаме зеления бутон логин и въвеждаме данните си. Ако все още нямаме такава, натискаме бутона Sign up for free, където създаваме свой профил с имейл и парола или най-лесно се вписваме с своя Google профил. Тъй като аз вече имам профил, то ще ме отведе до моя. Следващата страница, която се отваря, е избор на план за ползване на инструмента. Избираме безплатният план. Ето това вече е моята страница на Kahoot, където в ляво мога да се видят колко създадени Kahoot-а имам, колко пъти са се играли и от колко играчи. Сега, за целта на това видео ще създадем нов Kahoot от самото начало, без да използваме тези възможности тук с готови примери. New Kahoot, Create. В най-горния правоъгълник пишем своя въпрос. Можем да използваме и формули, да накладяме шрифта. Ще използваме необикновеното. След като напишем своят въпрос, трябва да добавим и отговори. Отговорите може да са 4, но най-малко трябва да са 2. Отговор 3 и 4 са пожелания. Избираме правилният отговор задължително. След което имаме възможност да подсилим, да разнообразим куиза си с картинка. Може картината да е подсказка. Като можем да качим такава от своя компютър или да използваме галерията с снимки, която е предоставена от платформата. Като търсим по вид, животни, изкуство и така нататък. Нека да изберем каквато идея, да речем тази, въпреки че не е подходяща. От този бутон можем да увеличаваме, намаляме снимката, може да я придърпаме, за да загатва само каква ще е тя или да акцентираме. Готови сме с нашия първи въпрос. Важно е да зададем какво време ще дадем на учениците за отговор на този въпрос. 5 секунди е най-малкото, което е твърде малко. По подразбиране е 20. Зависи от трудността на въпроса. Ще го оставим 20 за сега. И сме готови да създадем друг въпрос. Извежда се прозорец, който ни пита какъв тип въпрос. Тези въпроси с оранжевият знак са заплатените версии на играта. Quiz е въпросът, който току-що създадохме. Сега ще създадем още един въпрос, още различен вид въпрос. True, false, верен или грешен. Така, избираме дали твърдението е вярно
или грешно. В случая е вярно, избираме вярно. Отново можем да сложим някаква снимка. Да я да оформим. И така можем да продължим колкото въпроси са ни нужни. Така, този инструмент отново не е валиден за безплатната версия. Може да скриваме части от снимката с платената версия. Когато сме готови с своя Kahoot, натискаме горе в дясно бутона Done. Готово. Трябва да зададем име на Kahoot-а. И ако желаем някакво описание. Така, следващия прозорец, който се извежда, ни позволява да тестваме този Kahoot или, ако сме сигурни в това, което сме направили, да го споделим с други хора, като можем да го споделим с регистриран член на Kahoot. Можем да копираме линка и да го споделим. Можем да го споделим директно в Facebook, Twitter, Google класна стая, ще говорим по-късно за нея и така нататък. В момента няма да споделяме, натискаме отново Done и нашият Kahoot вече е готов за игра. Ето, заедно с другите Kahooti. Как можем да намерим готов? Платформата е изключително богата, всички споделят своите куизове и презентации. Отиваме на Discover. Откриваме и търсим тема, която ни вълнува. Да речем околен свят. И той ще ни покаже всички налични Kahooti с ключови думи околен свят. Да речем, че този сезон и празници ни харесва. Отваряме го. Преглеждаме въпросите. Можем да видим и отговорите, които са дадени, както и кой е верният отговор. Решаваме, че този Kahoot на нас ни харесва и искаме да го добавим към своите. Към галерията с свои куизове. Натискаме това снежно човече тук. И от отварящия се прозорец избираме Duplicate, което е дублирам. Сега Kahoot-а вече е дублиран към вашите. Му се дава име дубликат на сезони и празници. Така, сега е видим само за мен, но ще го редактирам от снежното човече. Моливчето Edit. Така, първото, което искам да направя е да му сменя името, защото не искам да е дубликат на нещо. Правя описанието. Мога да сменя картинката, ако не ми харесва. Езикът. За кого е видим? За всички, тъй като искам да го споделя. Готова съм. Зеленият бутон да. И сега тук вече мога да редактирам абсолютно всичко, което създателят на този Kahoot е правил. Мога да променям снимка, секундите за отговор, отговорите. Ако някой въпрос ми се струва неподходящ, тук в ляво, като натиснете, като минете с мишката, има едно малко кошче, което ако го натиснем, то ни пита, сигурни ли сте, че искате да изтриете този въпрос? Да. Изтриваме го. И той вече не е там, не е в нашия дубликат на оригиналния Kahoot. Може да добавим друг въпрос
отново ни пита какъв. Наш, ако решим, че искаме да добавим още въпроси. Така, от тук може да прегледаме какво сме направили. Само ще изтрия този въпрос. И когато решим, че вече абсолютно всичко е окей, натискаме зеления бутон Done. Отново може да го тестваме, може да го споделим с друг. И сега вече виждате, че като отида в ляво, моите кахути, което съм отворила, ето го вече, той е тук, добавен към моите. Мога да не искам да дублирам и да редактирам кахут, а просто да добавя в любими. Когато попадна на някой комплект, който вече ми харесва, просто натискам звездичката и то се добавя в папка любими. Как се играе кахут? Има няколко вида игри, които можем да правим с инструмента. Едното е Challenge, това е предизвикателство, което ни дава възможност да споделим този кахут със своите ученици, като домашна работа или като дори за работа в клас. От тук, ако го споделяме като домашна работа, избираме до коя дата, до колко часа те могат да играят този кахут. Да има ли таймер или не, най-добре е да няма, когато е зададен за домашна, за да може да не е за сметка на бързина отговорът и дали да се разбъркват въпросите. След като сме избрали деня и тези опции, натискаме бутона Create, създай. Създай предизвикателство. Това е линка, който можем да споделим с учениците и задължително трябва да споделим с тях пина на самата игра. Ще видите после защо. Освен това, за тези, които ползват Google класна стая, има директна връзка, т.е. ако натиснем този бутон, то ще ни отведе в случая към моите класни стаи и аз избирам да е ето тази. Създавам задание, въпрос, обявление, материал. Искам да е задание. Име на заданието, на кого е, така и така нататък. Това е единия вид игра. Другия вид е този, който се ползва най-вече в класната стая. Натискаме Play или Играй. Имаме два варианта. Класически, всеки със свое устройство, със своя телефон или таблет да играе, или няколко ученика да ползват един, като играят като отбор. Обикновено се избира класическия. Тук ни дава опции за играта. Може да генерираме имена, с които децата ще се впишат. Музиката да изберем, която ще ни е. Дали да се разбъркват въпросите на всеки, да има различен въпрос, който е добра идея, за да не се поглеждат кой какво натиска. Отговорите също може да са разбъркани. Инструкции и така. Тези опции са за вече напреднали опции, т.е. да се присъединят двустепенно децата, не само с код, за по-голяма сигурност, автоматично преминаване през въпросите и да се присъединяват отново след всяка игра. За сега това не е достатъчно. Когато натиснем Classic, се зарежда играта. Музиката ние не сме избирали. Учениците трябва
на своите телефони да изпишат www.kahoot.it. След като го изпишат, на телефона се появява прозорец, който иска пин-код. Това е пин-кодът на играта. И те, след като натиснат ОК, трябва да въведат своето име и вече ще са участници в играта. Това, което е специфично за Kahoot е, че на екрана се появява въпросът, а на телефоните на учениците се появяват само тези цветни квадратчета. А т.е. те трябва да гледат екрана, който се прожектира, да изберат правилния отговор и да го натиснат на своя телефон. Ето така изглежда играта на телефоните на учениците, така изглежда на компютър на учителя. Мисля, че с това изчерпахме основните функции на Kahoot. Изключително лесен и инструмент, който се харесва и на деца, и на ученици. Благодаря ви за вниманието.